Коста пичове, аз съм Кабамбели. Днес, както виждате, гледах едно клипче на Shadow Hex. Сега преди малко го е качил чат с кучето. И викам, че аз си поснимам и аз на това малко. И сега аз съм се кръстил Бомб. И той ми пише, Бомб, ще те ухапя. Защо? Така. Легове, дразниш ма. Дразниш ме. Знам. Хора, дайте ми нож. Или пистолет. Моля ви, искам да се самоубия. Тогава спри. Аре. Какви? Това не било муха, ами пчела. Мене. Кво? Ми. Пука. Не мога да преценя. То сме дразни! Хора, дайте ми нож! Тафо е. Дразниш ме. Кой те кара да говориш с мен? Не бе. Така, видеото ще бъде малко по-дълго, хора. Кой те кара да говориш с мен? Моите абонати. Бомб, бива ли така? Сега май малко се сещам, защото той ревнува, че няма абонати. Ха-ха! Така да видим. Ти нямаш абонати. Хаха, ти нямаш абонати. Имам. Добре, сейчас ще пишем. Колко? Знам ли колко? Човек!
Човек! Куче! Куче! Ти тъп! Не бе. Дай. Трябва да знаеш. Трябва да знаеш. Окей. Не може ли друг път? Добре, бе! Тос как може да е толкова тъп? За кое? Не питай. Ще питам. Ще питам. Питай, питай. Умри! Дразниш ма. Знам. Тогава спри. Какво съм направил, Бомб? Всички знаят, че ако не ме закачат, не ги закачам и аз. Добре де. Аз не и искам да те окей. Да те закачам. Аз не искам да те закачам. Чудесно. Нямам нищо против. Аре. Чао. Не бе. Чао. Ей, моля те, остани за малко. Та хора, това мислите да е за видеото. Абонирайте се, дайте пожелавам за този клип и чао!